Ако приложим методът на Мари Кондо за подреждане на къщата и като цяло на живота ни, може би ще сме с една идея не просто по-организирани, ами като цяло и по-щастливи. Основният въпрос, който тя задава, когато докосва всяка една вещ и решава как тя да бъде преразпределена в къщата и дали всъщност все още мястото й е там, е дали това нещо ви носи радост. Ако приложите този въпрос във всяка една сфера от живота си, било то работа, партньорски взаимоотношения, приятелства или настоящи контакти с нови хора и се запитате, това носи ли ми радост или по-скоро ме натоварва и изцежда, ще видите как понякога за момента е хубаво на такива взаимоотношения да се каже или край, или нека си поставим една здравословна пауза. А пък в работен план съм много добър ориентир дали не е време за едно ново и по-хубаво начало.